Президентът на Просеник Осман Ахмед след загубата с 1-2 от Балкан Добра Поляна, който е временен първенец. Вашия коментар за срещата? Ние знаехме от началото на матча, че играят два равностойни отбора и дори бяхме споменали, че преди матча няма да има надмощие на един от двата отбора, просто се спечели този, който си използва грешките на други, и така стана и самия матч. И направихме две грешки и си вкараха головете Добра Поляна и добре за това. И след цялата игра се игра може би на една врата, но нямахме и шанс тази вечер не ни заобича топката, може би от това. И това, което мога да поздравя всичките момчета за борбената игра. Хубав матч стана. Поздравявам Добра Поляна за първото място. Мъжка игра. Балкан Добра Поляна ли ще е шампион според вас? Не мога да кажа кой ще бъде шампион, но все още има 3 кръга до края и се очакват сериозни мачове. Сериозни мачове има до края. Всеки може да победи всеки. Както Топчийско направи изненада миналата седмица, може би тая едната пък някой друг ще направи изненада. Добра Поляна не е гарантиран, че ще победи Планица едната седмица. По-другата да гостуват на Зайчар. Те имат два последователни трудни кръга. Нашите също мачове са много сериозни, но стават тази вечер. Мисля, че и двата отбора показаха добра игра. Предполагам, че за напред ще бъде също такива добри игри. Някои от феновете на Просеник посочиха, че втория гол на Балкан Добра Поляна е нередовен. Имало е нарушение. Не, беше грешка на наша защита. Аз не видях нередовен гол. Сега дай да говорим истината в очите. Грешката си беше на наша защитник, подари им топката и... Тоест вие нямате претенции за това попадение, както някои фенове. А добре, за съдейството какво ще кажете? Гостите от Балкан твърдят, че второто по време главният рефер не е свирил както трябва. Той ако не беше свирил както трябва, нямаше да победят. Нали? В интерес на истината. Мисля, че матчът си беше в центъра и съдията свири коректно това, което мисля, че беше нарушение, се свири нарушенията. Може да е сбъркал, всички сме хора, бъркаме. И съдията може да е сбъркал в някои от преценките си за нарушенията, но това бяха цялата... Това е играта, показва, резултата си показва и самата игра и съдейството си е коректно според мен. Камо ли, че ние паднахме, нямаме претенции към съдията, аз не ги знам Добра Поляна какви претенции искат. Първенството е към края си. Можем ли наистина да посочим, че Просеник игра една добра роля в шампионата на Б регионална група Център? Ние все още ще играем роля в първенството. Гоним си тази цел. Може би с Зайчара ще гоним третата позиция. А в Планиница? В Планиница не знам. Дай Боже да станем хубав матч. Говореше се за размяна на агнета, за подаряване на агнета? Не, няма чак пък толкова размяна на агнета. Да, винаги има, знаете, нали, дори в големите първенства, където играят отборите, им се подарява шампанско на другия отбор, примерно, ако, нали, но нямаше такива. Това все едно Добра Поляна още не е лидер. Да не забравя, че още има 3 мача. Едната седмица имат домакинство на Планица. Там ако загубят, нищо не е решено. Теоретично и Бяла река Зайчар има шанси за първото място, макар и според мен трудно ще се получи Бяла река да стане първи. Дайте една прогноза: Балкан Планиница или Балкан Добра Поляна ще стане шампион? За едни ще има шампанско, за другите за мен сълзи. Балкан Планица ще са първите, Добра Поляна втори и трети, ние ще се борим с Зайчар за трето място. Благодаря. Това е реалното класиране накрая. Благодаря.